Общинският съвет в Разград реши да има изключение от минималния брой на ученици в паралелките на училищата в общината за учебната 2015-2016. Мярката се налага, тъй като в противен случай има опасност от закриване на училища. Това училище, което не може да се справи с тези приходи, които то реализира по стандарт, тогава явно, че ще трябва да му се помогне. Другия вариант е да се закри. Но закриването, знаете, че е една процедура, която е много по-продължителна. Затова, ако вие не подкрепите това решение, ние обричаме тези училища в някакво неустановено състояние,